Еми, маги Джуджи Тес, каза, че ти липсва смеха моя, но аз ти ме респектираш, но искам да съм сериозна, така да изпъкна. Давай сериозно. Как се представяш пред хората? Как? Какво значи това? Еми така, примерно, като те види някой, какво му викаш? Аз съм Маградичка Вълджа, или? Не, за съжаление, аз последните 15-20 години вече те ме знаят. Те знаят. Те даже си ми говорят, все едно си ме познават. По-интелигентни, като ми извинява, но то като да гледаме се по телевизията, някакси си ми близък. Ама как си се представя на Кремена? Холивудски продуцент. Аз съм ви казал, че... Не, казах, че съм режисьор от Холивуд. Режисьор от Холивуд. Така се представих и тя каза... Голяма работа. Сега може да викаш, че си дам продуцент от Холивуд. Вече е вярно, между другото. Вече така, е вярно, дам. Да. Така, прясно и седен сок или вино? Сок. Стига, де. Аз пък бих пинал едно просеко. Аз нали знаеш, не, просекото е друго. Ти ми кажеш вино. В моята глава, ако ми кажеш вино, е вино. Просекото е нещо различно. Ако беше казала сок или просеко, ще... Сок или просеко, просеко. Рок или бус? Рок. Кафе или чай? Тук, тук вече, да, няма какво да питам. Торта или купа със салата? О, купа със салата не съм аз по тортите. Честно, не съм. Не ям ти сега, що сме в здравна телевизия, не, да не се изложиш. Не, Кремена се ми вика, ти си лъгал хората, че не ядеш сладко. Аз торта не обичам, не ям торт. А коя храна не би хапнал никога? Не, експериментирам с тия неща и не съм сигурен, че има такава, честно казвам. Турци, скакалци? Никакъв проблем. Искам, един приятел ми разказа, че в Япония ял змия жива, директно те са малки змейчета и ги пускат в гърлото. Има сертификат. Да. В ресторанта съм го издали. Аз исках да отида там да изям една жива змия. Да видя това е много водолейско, между ти си водолево и водолейско. Да, експеримент... да ми хареса, но трябва да опитам. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Тук също мисля, че отговоря. На дивана съм пред телевизора, мамо стара, аз съм бивш акробат. Представяш си какво падение. Е, сега, може да си правиш разни упражнения на дивана. Така, роман или филм? Филм, естествено. Абе, не е така. Не, не е така да ти кажа, защото романа ме вкарва по друг начин в нещата и понякога път си предпочитам една хубава книга. Особено като идеме на почивки, си идем 6 и ги изчитам, като идеме на почивка. Там... Да, много обичам, по-добре. Така че може би тук по-скоро, особено в последните години, е книгата. Книгата. Късмет или е много работа? Късмет не съществува. Както казах, късмета е дума, измислена от някой неудачник, за да оправдае неудачите си. Да, но все пак трябва пък да имаш и малко късмет. Няма, не съществува такова нещо. Няма как да го имаш, ако то не съществува. Спорим после. Няма такова нещо. Така, лидер или последовател, този въпрос мисля също, че отговори ясен. Ясен ти е. Да. Никога не съм можел да съм последовател. А ти си последователен само в своите мечти и толкова. Да, постоянен. Постоянен. Да. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? О, нон-стоп промяна. Значи сигурната смърт е, да, сигурната смърт е, ако решиш, че си до тук свърших си работата. Край, край. До там си. Нула развитие от там нататък. Любима част от денонощите имаш ли си? Да, между 12 и 3. През нощта. Да. Еха, тук сме си на едно мнение. Би ли живял на Марс? О, къв кеф. Да правим телевизия на Марс. Мамен, ще ме вземеш за водеща. Лошото значи... е, че съм известен в България. Развиш, ако бях в Америка, Мъск щеше да знае да мен и вече да ме е поканил. Ами, виж, да, така, света е голям. Какво? Не се според знае, мен, вече някой ден. Абсолютно. Ти си правил... Какво, какво го казваш това? Ти си правил филм с холивудски актьори в да, него, така, така че... Е. Ама как... Мъск не го познавам и той ме не познава и не чува за мен. Той е пък толпа Мъск. О, харесвам го, аз такъв идиот няма. Да, няма втори, верно. Ако няма такъв тип хора като него, ще си седиме, сигурно ще си палим огън с кремът си. Значи всички неща са тръгнали от този тип хора. Верно е това. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Слон? Да, ще му направиш клип. Не, ще реша, че жена ми тотално се е побъркала. Защото да купи слон и да го сложи в хладилника. Така. Можеш ли да плачеш под вода? Не съм опитвал, но обичам експериментите, трябва може да пробвам. По-зела да кажеш. И последният ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си пожелаеш? И трите ще са само едно. Но три пъти си го пожелая, здраве. Всичко друго, единствено здравето има някаква дума като късмет. И то пак е някакъв генетичен късмет и там нямам контрол. Всичко друго мога да контролирам. Достатъчно силен съм да го правя. Само здравето е нещо, което извън моя контрол. Да, затова златна рибка ела. Три пъти здраве ще си пожелая, защото няма по-важно нещо от това. Аз бих ти казала да включиш и четвърто, да продължаваш да правиш работата, която обичаш.
Това е под мой контрол. Да. Ще продължа да го правя без златна рибка. И да ме вземеш в капките пак. Това е моята златна рибка. Не знам, трябва да направя някакви капки само за тебе, да, и ти ще си единствения участник. Точно така. Внимавай, че го казваш по телевизора. Не, ми хубаво, какво да кажа сега. Каза на дума хорен камък. Това е моята така към златната рибка, към моята. Значи такъв бутон ще им кажа да ти заредят. С такива образи. Направо ще ги смак. Маги, много ти благодаря наистина, че ми беше гост. Радост беше за мен. И беше и забавно, нали? Еми, мисля, че да. Аз малко бях спечена в началото. Да, в началото леко, но се отпуснах. Исках да бъда важна и сериозна. Не можеш, бе, ние се познаваме. Да. Не мога. Благодаря ти още веднъж и ще те чакам пак. Добре, някой път ще дойде пак. Ама не, някой път скоро. А скоро е дори. Добре. Добре.